Днес ще разгледаме информация по една много интересна тема, свързана с истинската география на Земята. Това е темата за Земята, безкрайна равнина от континенти и океани. Когато се скрие творението са лъжа, се скрива същността на Твореца Бог. Римляни 1:20. Понеже от създанието на света това, което е невидимо у него, вечната му сила и божественост, се вижда ясно, разбираемо чрез творенията, така че човеците остават без извинение. Това, за което ще разгледаме, се основава на информацията от видеа от YouTube каналите Випсов Космос и Лабертария. Това е информация за истинската география на Земята. В едно от поученията от поредицата «Блаженствата», пастор Краси Мирчев каза, че кротките наследяват не само познатите ни континенти, но и континентите Марс, Юпитер, Сатурн. Искам с тази информация да си разясним това, че Марс, Юпитер, Сатурн, Уран не са планети, а огромни територии, континенти и океани от Земята. Ще видим Земята като безкрайна равнина, в която познатите ни планети са всъщност електромагнитни проекции на гигантски външни територии, континенти и океани, скрити от обществеността чрез Антарктическия договор. Ще разясним истинската география на разширената Земя, размери на познатия свят и скритите континенти – Атлантида, Лемурия, Хиперборея, Тера Виста. Ще обясним морския и въздушен трафик. Защо не може да се отиде до скритите континенти – Атлантида, Лемурия, Хиперборея, Тера Виста. Ще видим небесните тела като огледални отражения, Луната и планетите като рентгенови отпечатъци на земната повърхност. Също електромагнитните полета и Слънца, ролята на Меркурий, второто Слънце, и Венера, третото Слънце, за поддържане на незамръзнали пръстени. Ще разгледаме йерархията на външните светове, от Марс и мегаконтинента Свартис Маджор до полетата на Юпитер, Сатурн и Уран. Ще си разясним политическите граници, механизмът на затвора, поддържан от световните армии. Така че накрая ще разберем, че докато официалната наука ограничава размера на Земята до 40 000 км в диаметър, в действителност, Земята е безкрайна равнина, реалният й мащаб е практически неизмерим за нас, простирайки се на стотици милиарди и трилиони километри през множество пръстени и полета. Накратко, с други думи, ще видим Земята не като планета-сфера, а като необятна равнина, състояща се от поредица концентрични електромагнитни полета. Нашият обитаем свят е малък кратер с диаметър около 50 000 км, разположен на северния край на гигантския континент Свартис Маджор в полето на Марс. В този модел планетите са вложени една в друга етерни обвивки, подобно на бобина на Тесла, захранвани от черното Слънце. Всяко поле – Марс, Юпитер, Сатурн, Уран – съдържа реални земи и океани. Меркурий и Венера действат като енергийни ядра, създаващи обитаеми пръстени без лед, отвъд нашата Антарктида. Най-външното поле е това на Уран, което запечатва цялата система. Човечеството е представено като затворник, ограничен от ледени стени и охраняван от международни военни сили, докато официални институции като НАСА камуфлират тези истини чрез доктрината за космоса. Кой е най-важният въпрос и какъв е отговора му? Въпросът е, каква е истинската същност на планетите и как те са свързани с географията на Земята? Отговор – планетите не са твърди материални сфери в празен вакуум, а електромагнитни тороидални полета, които действат като огледални, рентгенови, отпечатъци в етера на реални територии, намиращи се под тях в разширената земна равнина. Например, Луната е отражение на нашия свят, голямото червено петно на Юпитер е проекция на Марс, а в полето на Уран се виждат проекциите на всички вътрешни светове и океани. Какви практически действия можем да направим след като разберем тази информация? Ето практическите действия. Изучаване на лунната карта, да се използва Луната като най-точния навигационен инструмент, тъй като тя е селфи, отпечатък на реалната география на Земята. Картографиране на разстоянията, отчитане на реалните разстояния до скритите земи, например 500 км от Нова Зеландия до Лемурия или 2500 км от Ангола до Тера Виста. Разпознаване на електромагнитния механизъм, тълкуване на небесните явления, движението на Слънцето, Меркурий и Венера, като част от многостепенна бобина на Тесла, а не като гравитационни взаимодействия.
Критичен анализ на официалната наука, търсене на върховни истини, в изрази на НАСА като светотводи, които всъщност описват физическото продължение на равнината. Започваме с истинската география на разширената Земя, размери на познатия свят и скритите континенти – Атлантида, Лемурия, Хиперборея, Тера Виста. Размерът на Земята зависи от това дали се разглежда самопознатият ни обитаем свят или цялата разширена география, която се простира далеч отвъд него. Ето конкретните размери. Познатият свят, нашият кратер, диаметърът на света, в който живеем, който включва както познатите континенти Африка, Европа, Азия, Австралия, Северна и Южна Америка, така и забранените като Атлантида, Лемурия, Хиперборея и Тера Виста, е приблизително 50 000 км. Луната действа като селфи или огледален, рентгенов, отпечатък на познатият ни свят в реално време. Затова лунната карта е най-точната карта на Земята. Планетите не са твърди материални обекти, а електромагнитни тороидални полета, вложени едно в друго. Планетите са огледални, рентгенови, отпечатъци в етера на териториите под етера. Площи процентно разпределение на континентите, земите. Континент Тера Виста 434 милиона квадратни километра 62,8%. Африка 75 милиона квадратни километра 10,9%. Азия 45,6 милиона квадратни километра 6,5%. Южни острови 32,4 милиона квадратни километра 4,6%. Лемурия 28,4 милиона квадратни километра 4%. Америка 25,3 милиона квадратни километра 3,6%. Атлантида 25,3 милиона квадратни километра 3,6%. Австралия 14 милиона квадратни километра 2%. Европа 7 милиона квадратни километра 1%. Хиперборея 6 милиона квадратни километра 0,9%. Когато се направи анализ на списъка, разбираме, че с най-голям е континента Тера Виста, който заема почти 66% от сухоземната територия в тази класация. Според официалните данни Азия е най-големият континент, около 44 милиона квадратни километра, докато тук тя е едва на трето място с 6,5%. Лемурия и Атлантида заедно заемат близо 8% от сушата, което ги прави значими играчи в тази география. Разстояния между скритите, забранени континенти и познатия свят. Разстоянията между скритите, забранени континенти и познатия свят са точно дефинирани чрез картографията на плазмената Луна. Ето най-близките точки и съответните разстояния. Лемурия. Най-близкото разстояние е от Нова Зеландия до Лемурия 500 км на североизток. От Тайван до Лемурия разстоянието е 700 км на юг. Атлантида, Атлантис. Най-близката точка до източната част на Атлантида, наречена Амазония, е Кабо Верде, Западна Африка. Разстоянието е 700 км на запад-югозапад. Тера дел Фуего. Този континент, заедно с Тера Луаках и Тера Галека, се намира най-близо до Южна Америка. Разстоянието от Аржентина до Тера дел Фуего е 1700 км на запад. Тера Виста. Най-близкото място до островите на Тера Виста е Югозападна Африка. Разстоянието от Ангола до острова на Тера Виста е 2500 км на запад-юг. Хиперборея. Хиперборея е разположена около магнитния Северен полюс. На картата с измервания разстоянието от нейните предели до близките познати северни територии, като Гренландия или Сибир, е отбелязано като приблизително 5000 км. Общият диаметър на целия земен диск, включващ тези скрити земи, е 50 000 км. Морски и въздушен трафик. Защо не може да се отиде до скритите континенти Атлантида, Лемурия, Хиперборея, Тера Виста? Защото целият морски и въздушен трафик заобикаля скритите континенти. Ако човек поиска от капитана на кораба или самолета се отклони от официалния маршрут и да отиде на скрит континент, този капитан няма да се съгласи да направи това. Дори човек да има частен кораб или самолет и отиде към скрит континент, ще бъде спрян от военните и полицията и ако настоява да продължи пътуването си, ще бъде арестуван или ще изчезне безследно.
Небесните тела като огледални отражения, Луната и планетите като рентгенови отпечатъци на земната повърхност. Луната действа като селфи или огледален, рентгенов, отпечатък на познатият ни свят в реално време. Затова лунната карта е най-точната карта на Земята. Планетите не са твърди материални обекти, а електромагнитни тороидални полета, вложени едно в друго. Планетите са огледални, рентгенови, отпечатъци в етера на териториите под етера. Зоната на Меркурий и Венера. Меркурий – второто Слънце, показано на MasterCard. Венера – третото Слънце. Меркурий и Венера не са физически планети под формата на плаващи сфери, а представляват електромагнитни полета и енергийни проекции в рамките на земния купол. Те се движат хелиоцентрично, следват Слънцето в съзвездията и се описват като отражение на Слънцето. Ето подробно обяснение на тяхната същност и роли. Защо Меркурий се нарича второто Слънце? Меркурий заема специално място в механизма на разширената Земя, поради следните причини. Генериране на топлина. Меркурий е електромагнитно поле, което влиза в брутално взаимодействие с нашето Слънце. Това взаимодействие чрез вълни създава огромна топлина, подобно на второ енергийно ядро. Създаване на първия незамръзнал пръстен, тази топлина е причината за съществуването на първия пръстен без лед, Фарстюнфрозен Рин, отвъд нашата позната Антарктида. Меркурий директно е наричан другото Слънце, което се вижда в тези външни зони. Обитаеми територии. В полето на Меркурий се намират реални земи, където има живот, като континента Пангея, области като Мордорите, Нар. Републики на желязото, Иронланди. MasterCard показва Меркурий, второто Слънце. Може ли Венера да се нарече третото Слънце? Макар в текстовете на източниците терминът «трето Слънце» да не е използван буквално, логиката на модела позволява такова определение за Венера поради идентичната й функция. Вторият незамръзнал пръстен, Венера също е електромагнитно поле, което чрез своята честота и топлина поддържа втория пръстен без лед, Сконди Юнфрозен Рин. Енергийна роля. Тя функционира по същия начин като Меркурий, като отражение на Слънцето и източник на топлина, който позволява на водите в нейния район да останат течни. Това създава проходи, през които може да се преминава с кораби или електромагнитни летателни апарати, НЛО, към повъншните светове като Марс. Ключови разлики от официалната наука. Близост до Слънцето. Източниците твърдят, че НАСА казва истината, че Меркурий и Венера са твърде близо до Слънцето, и за това са горещи, но крие факта, че те са електромагнитни проекции, а не физически топки. Механизъм. Двете планети са част от многостепенната бобина на Тесла, захранвана от черното Слънце, което разпространява честотите си чрез спираловидно движение. В обобщение, Меркурий е второто Слънце, защото създава първата обитаема зона без лед отвъд нашия свят, а Венера би могла да се разглежда като третото Слънце, тъй като поддържа следващия енергиен пръстен, осигурявайки физическата възможност за съществуване на живот и навигация в разширената география на Земята. Иерархия на външните светове, от Марс и мегаконтинента Свартис Маджор до полетата на Юпитер, Сатурн и Уран. Полето на Марс, разширената Земя, ако се излезе в права линия отвъд лимитите на нашето поле, се навлиза в следващото ниво на земната равнина, наречено Марс. Неговият диаметър е колосален 250 милиона километра. Иерархия на външните полета, земната равнина не свършва до тук. Марс е съдържан в Юпитер, който е описан като гигантски, а той от своя страна е съдържан в още по-мащабния Сатурн. Системата продължава до Уран, чието поле обхваща всички предходни нива – Луна, Земя, Марс, Юпитер и Сатурн. Свартис Маджор, голям Сиртис. Ето ключовите детайли за неговото разположение и значение. Местоположение на нашия свят, познатият ни свят, който в този модел е представен като малък, наводнен кратер, се намира в северната част или на самия върха на носа на този гигантски континент. Снимка на полето на Марс. Червената стрелка показва къде е нашия свят в картата на Марс, в северния край на огромния бял континент Свартис Маджор, голям Сиртис. Нашият свят е като точка в сравнение с размерите на територията от картата на Марс.
Размери, Свартис Маджор е описан като мегалутраконтинент, в сравнение с който нашето обитаемо пространство е пренебрежимо малко, ние сме като въшки в неговия край. Произход на името Свартис Маджор, заедно с други названия като Исидис, Атопия и Аркадия, е заимствано от официалното картографиране на Марс. Според източниците обаче тези имена описват реални физически територии, суша и океани, които се простират в права линия отвъд Антарктида. Свързаност – континентът е част от разширената география на Земята, която се проектира в небето под формата на планетата Марс. Той е свързан с други масивни територии и е заобиколен от необятни океани, включително зони с екстремна дълбочина и тъмнина, като морето на Хаоса или Джелас, където не достига светлина. В обобщение, Свартис Маджор е сухоземната маса, върху чийто северен край е разположен нашият свят, и представлява само малка част от необятната вселена от води и континенти. В обобщение, Свартис Маджор е сухоземната маса, върху чийто северен край е разположен нашият свят, и представлява само малка част от необятната вселена от води и континенти. Полето на Юпитер. Полето на Юпитер представлява следващото, по-високо ниво в електромагнитната и териториална йерархия на нашата Вселена според източниците. В този модел Юпитер не е газов гигант, плаващ в космоса, а електромагнитен слой, етерна обвивка от концентрирана енергия, който се намира над полето на Марс. Снимка на полето на Юпитер. Червената стрелка показва къде е Марс в картата на Юпитер. Марс е като петно в сравнение с размерите на територията от картата на Юпитер. Ето ключовите аспекти на Юпитер и неговото поле. Иерархия и съдържание. Вселената е организирана в концентрични слоеве или небеса. Нашето земно поле е съдържано в полето на Марс, а полето на Марс е съдържано в това на Юпитер. От своя страна Юпитер е обхванат от полето на Сатурн. Червеното петно на Юпитер, една от най-шокиращите тези в източниците е, че известното, голямо червено петно на Юпитер всъщност е електромагнитната проекция, отпечатък на целия Марс. Гледайки Юпитер от земната повърхност, ние виждаме картата на Марс, проектирана върху този по-висок етерен слой. Разширена география и територии, отвъд електромагнитната проекция, която виждаме в небето, Юпитер представлява реални физически земи и океани, разположени в права линия далеч отвъд Антарктида и полето на Марс. Тези територии са необятни и включват множество континенти и острови. Свят от води, Юпитер е описан като място, където водата преобладава над сушата. Това съответства на твърденията, приписвани на НАСА, че Вселената е свят от води, но в този контекст се има предвид физическа среда с гигантски океани, а не космическо пространство. Мащаби и живот, в сравнение с Юпитер, нашето обитаемо пространство е пренебрежимо малко, ние сме описани като въшки или нищожества в мащабите на тази огромна система. Въпрос, който да се спитаме, има ли на тези обширни територии човешки същества и животни? Електромагнитен механизъм. Юпитер е част от глобалната енергийна мрежа, функционираща като многостепенна бобина на Тесла, захранвана от черното слънце. Неговото движение и излъчване са резултат от специфични честоти и резонанси в рамките на изкуствения купол. В обобщение, Юпитер е гигантски териториален и енергиен пръстен, който разширява границите на познатия ни свят до невъобразими мащаби. Полето на Сатурн. Полето на Сатурн представлява четвъртото основно ниво в електромагнитната йерархия на нашата Вселена, следвайки проекциите на Земята, Луната, Марс и Юпитер. В този модел Сатурн не е физическа плаваща сфера, а електромагнитен слой, етерна обвивка, който е част от структурата на изкуствения купол. Ето ключовите характеристики на полето на Сатурн. Иерархия на съдържанието. Вселената е организирана като бобина в бобината или спирала в спиралата. В тази последователност земното поле е съдържано в Марс, Марс е съдържан в Юпитер, а Юпитер е съдържан в полето на Сатурн. Снимка. Авторът обяснява, че когато гледаме картата на Сатурн, едно от петната върху нея всъщност представлява цялото поле на Юпитер. По същия начин, ако се увеличи мащабът на Юпитер, се стига до Марс, а в Марс се намира нашият свят, Земя-Луна. Картата на Сатурн, подобно на Луната и Марс, Сатурн е проекция, отражение на реални повърхности от земната равнина върху небесния свод.
Може да се представи в правоъгълен формат като географска карта, но за разлика от Марс, тук яснотата е много по-малка. Това се дължи на огромното разстояние на проекцията нагоре и на специфичните пречупвания, рефракции, ветера, които правят невъзможно различаването на детайли по същия начин, по който ги виждаме при Марс. Електромагнитна природа, Сатурн се описва като енергийна честота, част от многостепенната бобина на Тесла, захранвана от черното слънце. Неговите пръстени и движение са резултат от взаимодействието на електромагнитни полета и дължини на вълните, а не от гравитация на масивно тяло. Връзка с Уран, полето на Сатурн, макар и мащабно, не е крайното ниво. То се съдържа в полето на Уран, което е най-външната етерна обвивка, обхващаща всички останали нива – Луна, Марс, Юпитер и Сатурн – в себе си. В обобщение, Сатурн е гигантски енергиен филтър и териториална проекция, който бележи един от последните видими предели на разширената география преди края на електромагнитния купол. Полето на Уран се описва в източниците като най-външното електромагнитно поле, етерна обвивка, което съдържа в себе си всички останали полета, включително тези на Луната, Марс, Юпитер и Сатурн. То функционира като крайната видима структура на нашата многослойна система, обхващаща всички вътрешни светове. Ето ключовите детайли за полето на Уран. Иерархична позиция – Уран е последната етерна обвивка в поредицата от концентрични полета. В него се намират проекциите на всички познати и непознати земи, разположени в повътрешните слоеве. Електромагнитна природа – то не е физическа сфера, а електромагнитен отпечатък, получен чрез пречупване и отражение, рефракция на светлината от земната повърхност под различни ъгли. Тези, планетарни, слоеве са всъщност част от една многостепенна бобина на Тесла, захранвана от черното слънце. Снимка в рамките на проекцията на Уран се виждат оранжеви на цвят континенти и необятни океани. География на полето – в рамките на проекцията на Уран се виждат оранжеви на цвят континенти и необятни океани, сред които се изброяват Атлантическият, Тихият, Индийският, Африканският, както и имена като Кронос и Сандеринг. Връзка с митологията, гръцкият мит за Уран, небето и неговото взаимодействие с майката Земя, Гея, се обяснява като метафорично описание на електромагнитните взаимодействия между земната равнина и небесните етерни слоеве, предназначено за попримитивните народи. Технологичен лимит – полето на Уран представлява краен предел за човешкото наблюдение, тъй като разстоянието е изключително огромно и детайлите се губят в светлинни отражения. Правителствата и НАСА знаят за тези етерни полета и ги представят в своите диаграми, макар и маскирани под формата на официална наука. Според източниците, след полето на Уран Вселената продължава в права линия като свят от води и суша, но за нас тя става невидима, освен като далечни светлини. Политически граници, механизмът на затвора, поддържан от световните армии. Интересни факти за земите отвъд ледената стена на Антарктида. Републиките на желязото, споменавани и като Иронландия или земя на желязото. Републиките на желязото, споменавани и като Иронландия или земя на желязото, представляват масиви от суша и обитаеми територии, разположени на първи незамръзнал пръстен, Фарст Юнфрузенрин, в полето на Меркурий. Ето ключовите детайли за тях. Местоположение – те се намират отвъд първата ледена стена на Антарктида, в зона, която не е покрита след поради мощното електромагнитно взаимодействие между нашето Слънце и полето на Меркурий. В този регион се намират и други континенти като Пангея и области като Мордор. Живот и цивилизация, източниците изрично посочват, че в тези земи има живот. Макар авторът да не е сигурен дали те са точно републики или друг тип политически системи, той ги описва като част от външния свят, до който обикновените хора, смъртните, нямат достъп поради ограниченията на Антарктическия договор. Ролята на Меркурий – в този модел Меркурий не е планета, а източник на топлина и магнетизъм, който поддържа водата в този пръстен течна, позволявайки съществуването на Иронланди. Тези земи са представени като част от реалната география на Земята, която може да бъде видяна като рентгенова снимка върху повърхността на Луната. Накратко, републиките на желязото са външни континенти, обитавани от други човечества или видове, които съществуват извън нашия затвор в една по-обширна и свободна земна равнина.
Народите са затворници, ограничени в една малка територия вътре в ледената стена на Антарктида, пазени от армиите на САЩ, Китай, Русия, Великобритания и други, за да не преминат в скритите континенти Лемурия, Атлантида, Хиперборея и в земите зад ледената стена на Антарктида, Тера Виста и т.н. Важен въпрос. Териториите, континенти и морета, които се показват от Марс, Юпитер, Сатурн и Уран замръзнали ли са или не? Отговор – състоянието на полетата от Марс до Уран не е еднородно, като те се описват като динамични системи от суша и вода, чието температурен режим зависи от електромагнитните взаимодействия. Зоните без лед, Меркурий и Венера, преди да се стигне до Марс, съществуват т.нар. Незамръзнали пръстени, Unfrozen Rings. Полето на Меркурий създава първия пръстен без лед поради мощно взаимодействие с Слънцето, което генерира топлина. Полето на Венера поддържа втория пръстен без лед, позволявайки на водите в този район да останат течни. Ледените стени – системата включва две ледени стени, две Антарктиди. Първата е нашият познат леден кръг, а втората се намира в полето на Венера и служи като физическа преграда, която трябва да бъде преодоляна, за да се навлезе в полето на Марс. Марс, това поле се описва като съвкупност от много светове и кратери, които са частично с лед и частично без лед. В него съществува както твърда земя, континенти, така и течна вода. Юпитер, описван като свят от води, в който водата преобладава над сушата. Той съдържа гигантски океани и множество континенти, което предполага, че не е изцяло замръзнала територия. Сатурн и Уран, тези най-външни полета също са представени като съчетание от суша и водни басейни, чиято видимост е ограничена, но те следват общия модел на разширената Земя, като физическо продължение на равнината. Обобщение, макар да има ледени прегради, териториите в полетата на Марс, Юпитер, Сатурн и Уран не са напълно замръзнали, те са обитаеми светове с течна вода, поддържани от специфични енергийни източници, като рентгенови отпечатъци на тези повъншни земни масиви върху небесните слоеве. Две ледени стени, освен познатата ни Антарктида, съществува и втора ледена стена, втора Антарктида, разположена в полето на Венера, която трябва да бъде преодоляна, за да се достигне до Марс. НАСА определя Вселената с израза «свят от води», «mundo de aguas». В някои контексти това определение се допълва като «свят от води и океани» или «свят от води и континенти». Авторът в източниците посочва, че чрез този специфичен израз НАСА казва «върховни истини», но същевременно ги камуфлира и смесва с официалната доктрина за «плаващи билярдни топки» в космоса. Концепцията за Вселената като «свят от води» означава, че тя не е празен вакуум, а физическо продължение на земната равнина, състоящо се от необятни океани и континенти, като Марс, Юпитер и Сатурн, които се простират в права линия далеч отвъд ледените граници на нашия свят. В обобщение, докато официалната наука ограничава размера на Земята до 40 000 км в диаметър, в действителност Земята като безкрайна равнина, реалният й мащаб е практически неизмерим за нас, простирайки се на стотици милиарди и трилиони километри през множество пръстени и полета. Народите са затворници, ограничени в една малка територия вътре в ледената стена на Антарктида, охранявана от международни военни сили, за да не преминат в скритите континенти Лемурия, Атлантида, Хиперборея и в земите зад ледената стена на Антарктида, Тера Виста и други континенти.